Ето това е вид на глаза. Както виждате, от него минава магистрала Хемус, многострадалната магистрала Хемус, която този път ще бъде пусната до края на септември. Тук под виадукта може да видите вливането на река Каленик в вид и от нея идват количества вода. Но по-надолу в реката вода няма. Това е положението. Защото тук аз се намирам на водохващането на Витската напоителна система. Ето този бент. И от него във Вит тече ето тази струйка вода. Това е всичко, което се отпуска за живота в реката, за рибите, птиците, хората, гората, растителността, подпочвените води и тъй нататък, и тъй нататък. Това е всичко, което ни отпускат администраторите на водното стопанство на река Вит. Но някому другиму те са отпуснали щедри количества вода. Ето, можем да ги видим в големия канал на Витската напоителна система. Тази вода е живота на реката, който изтича в съвсем друга посока. Една от причините за безводието в Плевен е и отклоняването на тази вода в този канал. Вижте какво изобилие от вода и в същото време вода няма. Действително се оправдава поговорката: вода газим, жадни ходим. Защото е по-важно да бъдат задоволени хищническите апетити на някои хора, отколкото да се опазва природата, да се грижим за това, което ни е дал Господ и да работим за доброто на държавата. Това е всичко от глаза.